Искате да смените крушката на аспиратора. С тези стъпки ще я поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Нова крушка. Стъпка 1. Отстранете филтъра за мазнини. За да демонтирате лампата от аспиратора, първо трябва да отстраните филтъра за мазнини. Можете да го разкачите, да го спуснете и след това да го извадите. Стъпка 2. Извадете старата крушка. При много модели можете да отстраните крушката през този отвор. Не е ли такъв случаят с вашия аспиратор? Тогава трябва да отстраните капака на осветлението. Сега можете да извадите крушката. Стъпка 3. Поставете новата крушка. Поставете новата крушка на мястото, където е била старата, и я завийте обратно. Стъпка 4. Поставете обратно филтъра за мазнини. Поставете обратно филтъра за мазнини и го щракнете на мястото му. Сменили сте крушката и аспираторът е готов да се използва отново.